Представяме ви новия учебен комплект по компютърно моделиране за 4-ти клас, създаден с грижа за ученика и смисъл за учителя. Одобрен от МОН и високо оценен от експерти, комплектът съчетава ясно поднесено съдържание, богати илюстрации и практическа насоченост. Авторите са утвърдени и уважавани професионалисти в областта на образованието. Учебникът е по новите изисквания от 2025 с акцент върху дигиталната грамотност и алгоритмичното мислене. Учебникът е структуриран в раздели, глобалните теми от учебната програма, а всеки раздел съдържа последователни теми. Те следват единна, лесно разпознаваема структура, обобщено представена така. Виждате разтвори от една примерна тема. Всяка тема в учебника следва една и съща логика, с рубрики, които насочват, активират мисленето и подпомагат самостоятелната работа. Тази повторяемост дава сигурност и яснота за ученика и учителя. Тетрадката е логично продължение и предлага дейности за затвърдяване и творчество. В раздела за създаване на проект, учебникът предлага 3 равностойни варианта за създаване на проект. Учениците избират според своите интереси. Всеки проект е придружен от ясен алгоритъм за изпълнение, който улеснява както учениците, така и учителите. Методическите насоки в книгата за учителя дават пълна подкрепа за всяка тема, от ключовите понятия до диагностиката и презентационните умения. Изберете сигурност, креативност и практическо знание с учебния комплект на издателство Атласи, ваш доверен партньор в дигиталното обучение.